Менеджер 10-та степен Катя Казанджиева! Yes, I think I like it. Здравейте, приятели! Безкрайно се радвам, че днес сме заедно и че ще имам удоволствието да ви представя идеята на продуктите, които предлага New Era Health Industry. Голямото нещо, което стои зад едни опаковки, които ние виждаме и понякога възприемаме така еднозначно. Името на презентацията е 100% потребител. Да бъдеш 100% потребител. Какво означава това? И всъщност много накратко ще ви дам общата схема да разбирате защо е важно да приемате тези продукти ежедневно, вие, вашите близки, да бъдете спокойни по отношение на тях и също така да придобиете увереност да приемате повече и повече от тях. С тази презентация се надявам да отговоря и на въпросите, които чувам често. Колко време да пия продуктите? При остеопороза какво да пия? При гастрит какво да пия и така нататък. Всъщност, ще ви върна в едно време много назад, хиляди години, когато възниква традиционната китайска медицина. Всички знаем, че това са продукти, които идват от Китай, нали така? Тоест, идеята, която стои зад тяхното разработване, трябва да я търсим именно в традиционната китайска медицина. Тя е на хиляди години. Има и писмен документ за това. Това е канона на Жълтия император, в който са описани основните принципи на здравето, които са разработени преди толкова много време и толкова далече от нас. Но те са валидни и до ден днешен. Има огромна разлика между разбирането, което имат в Китай и което имаме ние по отношение на здравето. В традиционната китайска медицина не се говори за диагнози. Там имаме състояния. Имаме състояние на крайно изтощение. Имаме състояние на свръхвъзбуда и така нататък. Повечето от вас знаят, че аз съм след диагноза рак. Това е едно от състоянията на изтощение, на крайно изтощение на тялото. В Китай разглеждат здравето като равновесие. И това равновесие е на две нива. От една страна баланс между различните аспекти на нашия живот и от друга страна равновесие между нас и околния свят. Когато говорим за равновесие на самите нас и на аспектите на нашия живот, се има предвид равновесието между работна седмица, натоварване и почивката, равновесие на нашите емоции, равновесие на физическата активност. Непрекъснато имаме примери около нас на хора, които се разболяват от работохолизъм, най-накратко казано, но имаме и болести, които могат да дойдат от леност. Всичко е в баланса, в равновесието. В Китай е застъпена теорията за 5 елемента. На който му е интересно, може да прочете повече. Аз имам ограничено време, няма как да ви разкажа в детайли за нея. Но всъщност идеята е, че всичко се разглежда в неговата взаимовръзка. Всяка една храна,
всяко едно действие, всяко едно растение има от тези елементи в себе си. И това всъщност е идеята за баланса. Когато ние имаме нарушаване на този баланс, тогава получаваме състояние, което може да прерасне в болест и в нашата медицина се слага някаква диагноза. Имайте предвид и още една информация. В Китай в древността е имало лични лекари, семейни лекари, които наистина са познавали семействата, които лекари са получавали възнаграждение, когато хората са били здрави. Ако някой се разболее, те не са си свършили работата. И това разбиране за здравето, за това какви са взаимовръзките, оказва огромно влияние и върху продуктите, които ние потребяваме тук. Много пъти съм си мислила, че ние започваме да разсъждаваме за тези продукти през призмата на нашето западно общество, а всъщност днес ми се иска да ги погледнете през начина, по който те са се появили, първо в Китай, а после за наше щастие и тук. Така че това са едни много ключови моменти, на които обръщам внимание. Прави един паралел между съвременната медицина, която повечето от нас познават. Аз лично съм била в тази болница, знаем как изглеждат болниците. Ние обичайно отиваме на лекар и търсим съвет, когато имаме проблем. Няма да забравя, може би преди 15 години, заведах моите родители на ехография на вътрешни органи и контролен преглед при гастроентеролог, без да имат оплакване. Дамата, няма да назовавам името, тя ми се скара, ама много ми се скара. Как си позволявам да я губя времето с хора, които нямат оплаквания, при положение, че отвън пред кабинета чакат хора в спешно състояние? Това е просто крещящата разлика в начина на мислене. В Китай е било забранено да се правят дисекции и аутопсии. Всъщност, цялото познание, което там лекарите са придобили за тялото, за различните състояния в него, е дошло благодарение на наблюдението. Благодарение на това, което се вижда по състоянието на нашите кожа, очи, ако щете дори тонуса, начина по който ходим, говорим и така нататък. Това е коренно различен подход и всъщност там се набляга на това, което ние наричаме превенция. Защото превенцията е нашия ежедневен начин на живот. Ние така да живеем, така да се грижим за себе си, че да не стигаме до болниците, които са ни познати, за съжаление. И тази превенция не означава, че е нужно човек чак когато има проблем да прави нещо. Аз съм от лошите примери. Аз започнах да се грижа за себе си, когато вече имах диагноза. Целта е ние да достигнем до хората с информация, така че те да започнат да се грижат системно за себе си, преди да имат вече някаква диагноза. Преди да започна по-така в детайли да ви говоря за продуктите, вкарвам още едно понятие за Ин и Ян, за да може по-добре да разберете това, което ще ви разкажа след малко за боровия прашец, бамбука и останалите продукти. Въобще в Китай имаме понятието Ин и Ян, което се отнася не само до медицината, то е въобще до целия живот, и имаме определени характеристики на различни растения, на хора, ако щете, на частите на деня, на сезоните и така нататък. В момента, например, сме в сезон Ин. Но, кое всъщност е важно? Ин е свързано с охлаждането, с студа, с сянката, докато Ян е свързано с енергията, с светлината, с силата. Това са едни допълващи се един друг елементи и всъщност между баланса, който те имат, ние получаваме
доброто състояние, независимо дали става въпрос за нашето здраве или някакъв аспект друг от нашия живот. Сега, боровия прашец, повечето от нас, мисля тук, които са в залата, го познават, пили сме от него. Искам да ви така провокирам да се замислите. Колко невероятно е това. Виждате областта Хилядата острова в Китай. Там виреят тези ендемични видове масонски бор и китайски маслен бор. Те са ендемични за Китай, 95% от масивите от тези видове се намират там. Този прашец се събира ръчно от хора. След това отива, виждате сградата на производствената база на компанията, виждате също така и централата на самата компания, виждате къде се преработва с невероятни съвременни нанобиотехнологии, така че да придобие вид и ние да можем да го усвояваме напълно. И този безценен продукт накрая стига до нас. Изкушавах се да сложа снимка и на параход, голям контейнер, как пътува към България, просто за да си го представите колко време минава, колко усилия на хиляди хора, за да можем ние просто да си отпиваме от него всяка сутрин. Чухме днес нещата, които имат най-голяма стойност, ние обичайно не ги ценим. Ние изобщо не си даваме сметка какво е, че сутринта можем в нашата вода да разтворим боров прашец и да го пием. Да, ето това е мястото, където вирее тези растения, от които се събира прашеца и как всъщност стига до нас. Ето това пък е бамбуковото море. Там се добива другия базов, основен продукт на нова ера, а именно бамбук. Стигнали са до изводите в Китай, че бамбука има уникални свойства, защото са забелязали, че пандите са единствените животни, които не боледуват от сърдечно-съдови заболявания и когато са правили дисекции на тези животни, са видели, че техните кръвоносни съдове са абсолютно чисти. А всъщност пандите консумират основно бамбук. Именно това е провокирало в китайските учени интерес към това растение, неговите свойства и са започнали проучвания и това е причината ние днес да го имаме при нас. Към бамбука са добавени екстракти от още две лечебни растения. Едното е помело, другото е касия, специален вид касия. По този начин се засилват изключително свойствата на продукт. Аз в момента няма да говоря за тях, защото след малко ще разкажа повече. Тук целта ми е да ви накарам да се замислите колко далече всъщност се намират тези места, колко много хора работят и всъщност са правили проучвания, за да можем ние да имаме днес това, с което започваме или завършваме нашия ден. И това е баланса, за който ви говорих. Ин и ян. Ин е продукта бамбук. Той въплъщава именно охлаждането. Той е материята. А ян, това е боровия прашец, който ни дава силата, който ни дава енергията. И колко е важно да ги потребяваме едновременно. Това е едно от нещата, които ви моля да запомните. Ключово е да приемаме двата продукта едновременно, защото те се допълват. И ако вие започнете да приемате, да речем, само боров прашец, както съм правила аз в самото начало, без да разбирам идеята, ако сте толкова изтощени, колкото съм била аз, вие нямате вие нямате материя, тялото ви е наистина на предела на възможностите си и не може да получите максимума от боровия прашец. Затова абсолютният минимум за всеки човек ежедневно
е да потребява тези два основни продукта, които са първите разработени от компанията. По отношение на боровия прашец има нещо интересно. Защо въобще решават, че ще го разработват като продукт в Китай? От хилядолетия се знае в Китай, в тяхната традиционна медицина за качествата на боровия прашец. Буквално са го предписвали за всяко състояние. През 1990 година китайската държава решава да възложи проучвания, научни проучвания, съвместно с Мюнхенския технологичен университет на качествата на боровия прашец. Защо всъщност от толкова стотици хиляди години той се препоръчва? Проучванията продължават в продължение на близо 5 години. Когато виждат резултатите в Китай през 1995 година, основават компанията New Era Health Industry. Обявяват боровия прашец за национално богатство. Глоджен означава точно това. И започват неговото производство. Това, което правят единствено е със съвременните технологии да разпрашават прашинките до толкова малък размер, че те да преминават с лекота през нашите клетъчни мембрани. Това е тема на друг разговор, защо в резултат на нашето хранене, стрес и така нататък мембраните ни намаляват своите портали, но благодарение на тези технологии ние всъщност имаме възможност да консумираме продукт, който наистина се усвоява почти на 100%. Така, започвам вече доста схематично, ще мина по отделните продукти. Аз вече намекнах някои неща, но какво е важно да помните за бамбука? Той чисти кръвоносна и лимфна система. Това е нашият основен продукт за детоксикация. Тези от вас, които са ползвали бамбук по време на боледуване, знаят колко бързо ни помага той да се справим с вируси, действа прекрасно срещу всякакви патогени, той охлажда. Нали? Помним, че това е студа, това е сянката, това е охлаждането и това именно е бамбука. Това, което също прави този продукт, когато ние сме в забързаното ежедневие, помага ни да алкализираме нашето тяло. Голяма част от болестите в съвременното общество се дължат на прекалената киселинност на тъканите ни. Бамбука алкализира. Той прави много други неща, просто давам тук най-важното, за да можете да го запомните. Чисти, алкализира, бори се с патогени. Какво прави боровия прашец? Той осигурява сила и енергия за всяка наша клетка. Боровия прашец помага на нашите черва да работят добре, стабилизира чревния микробиом. Той също така има прекрасно действие върху белите дробове. Чудесен е за всеки човек за успокояване на психиката, защото боровия прашец е адаптоген. Това са група растения, лечебни, които всъщност имат така голяма роля, за да ни помагат ние да балансираме стреса и нашата реакция към него в ежедневието. Вече обясних, че е добре да ги приемаме едновременно. Компанията обаче разработва още продукти, насочени към грижата за цялото ни тяло. Споменавам наистина съвсем схематично, знаем, разполагаме с много подробни видеа, разработени от Наталия Родин, невероятни са, така че препоръчвам, който не ги е гледал, да разгледа подробно. НАТО-то запомнете, това е грижата за сърцето и кръвоносната система, грижата за нашия мозък. По отношение на гроздовите семки, те имат уникално действие от една страна за нашата кожа, от друга страна помагат да се спрат възрастовите изменения, невероятни са за забавяне процеси на деменция, Алцхаймер и така нататък. Всичко, което следва с годините, когато се натрупват. И грижа за очите имаме също при гроздовите семки.
Тези два продукта, боровия прашец с олигозахариди и композитните олигопептиди, не случайно са на един слайд. В днешно време всеки човек има засегнати черва. В една или друга степен няма човек, който така да е в перфектно състояние в това отношение. Всъщност, чували сте за пропускливите черва. Това, което правят продуктите, е да ни помагат ние да заздравим чревната лигавица, да стабилизираме чревния микробиом, защото олигозахаридите са пребиотик, те са храна за полезните бактерии, олигопептидите ни помагат пък да се изгради чревната лигавица. Олигопептидите всъщност хранят нашата съединителна тъкан, тя е в нашето цяло тяло. Така че комбинацията от тези два продукта е безценна за всеки човек, който иска да се погрижи за здравето на своите черва. Боровия прашец с олигозахариди е изключително подходящ и за малки деца. Те ги харесват невероятно, защото са леко сладки. Боровия прашец, плодове и зеленчуци. Много богата формула. Съдържа имаме в него още орех, лилав картоф, конджак, няма да ви ги изброявам всичките. Това е една прекрасна храна, която съдържа и фибри, която е подходяща за всеки ден. Отново е грижа за очите, за мозъка, въобще за всеки един човек в натоваренето ежедневие. Може да замени и хранене. Имайте го предвид, наистина засища и може да ви бъде полезен, ако сте в движение, примерно, просто си разтворите и да го изпиете. Боровия прашец за черен дроб съдържа, освен боров прашец, две билки, които са характерни за изтока, кудзо и фруктосфиланти. Черният дроб, също като червата, при всеки един човек е компрометиран. Изключително важен е обаче за хора, които работят в някакви производства, свързани с токсини, за фризьори, козметици, въобще всеки един човек, който е така облъчен от химикали по някакъв начин. За хора, които се борят с зависимости, кудзото е едно от неговите свойства, именно това. Така че боровия прашец за черен дроб, запомнете също, че е много важен и когато имаме някакви кожни проблеми, алергични състояния и всякакви хормонални проблеми. Имаме боровинка с екстракт от бамбукови листа, флавоноиди в нея. Това е прекрасен продукт за очите, той ни е чудесен за пикочните пътища, за бъбреците, отново за здравето на мозъка. Това са едни прекрасни дръжета, които децата харесват да смучат, така че могат да се ползват и при малки дечица така доста лесно. Боровия прашец с женшен, отново адаптоген, но женшена се нарича и жизнен тоник. Той е особено подходящ за хора, които са преуморени, които имат тежка физическа работа. Така че грижа за бъбреците, защото шен значи бъбрек, освен всичко останало, и за спортисти, въобще хора на физическия труд. На финала така ще ви кажа няколко думи за маслото от камелия и енергийните барчета. Маслото от камелия е с невероятно действие върху кожата, лигавиците, въобще когато имаме някакви възпалителни процеси в тялото, препоръчително е да се приема и вътрешно. И енергийните барчета, повечето от вас ги познават. Тези енергийни барчета, те са заместител на снаксове, които така сме свикнали да ползваме, дават наистина сила, енергия и са много подходящи за хора, които спортуват. Сега, понеже уча с сина ми и знам, че горе-долу на 10-та минута се разсейва, те минаха повече от 10 минути, сега казвам концентрация. Моля ви, запомнете, че е важно да потребявате тези продукти заедно. Важно е тяхното синергично действие. Какво означава това? Означава, че тяхното действие се засилва, когато ги приемате едновременно. Не се притеснявайте да ги комбинирате, смело ги вземайте заедно. Те са храни по-скоро. Не ги приемайте като някакъв медикамент. Има един уникален ефект. Боровия прашец съдържа ензими. Когато ние приемаме боров прашец, ние подпомагаме усвояването на останалите продукти. Бамбукът пък съдържа силици. Нашите клетъчни мембрани съдържат силици. Представете си, че бамбука е нещо като ключ и той още повече помага за усвояването на боровия прашец. Един друг те засилват своето действие. Така че това наистина е много, много важно.
Тук съм ви дала кои са продуктите, които може да потребявате едновременно. Виждате, че съм сложила почти всички. Просто не можах да събера всички. Можете всеки ден да ги вземате едновременно. Защо? Защото всеки ден ние се сблъскваме с отрови. Нашето тяло няма почивен ден. За да кажем, аз ще си почина сега, и това го чувам, сега ще си почина от приема на добавки. Ама хора, вашите клетки не си почиват. Всеки ден те се сблъскват с токсини. Вашия черен дроб не си почива. Той трябва да върши работа всеки ден. Червата ви не си почиват, защото вие ядете всеки ден, нали така? Така че тук имаме продукти, които от една страна имат почистваща функция в нашето тяло. Това са бамбука, това са, ако щете, боровинката, която чисти пикочни пътища, това са боровия прашет за черен дроб, нали, натото, което чисти нашите кръвоносни съдове. И от друга страна имаме качества в тези продукти, които ни дават сила, които ни дават енергия. И ние, когато ги вземаме всеки ден, наистина поддържаме нашето здраве, така че да не стигаме до болници. Така, на финала искам да споделя цитат от една книга на тези две прекрасни дами, доктор Елизабет Блекбърн и доктор Елиса Епъл. Те са автори на книгата "Ефектът на теломерите". Сега провокирам ученолюбивите да намерят информация повече какво представляват теломерите и да прочетат евентуално и самата книга. Какво ми направи впечатление обаче? Към края на самата книга те казват, че най-новите изследвания за здравето в нашето общество показват, че все по-голямо значение има колективното ние в сравнение с индивидуалното аз. Помните ли какво ви казах за традиционната китайска медицина? За връзката между всички нас, за връзката между нас и околния свят. Ето, имаме го и от хора, които са от западната школа, да го наречем. Казано малко по-сложно, но все пак е със същия смисъл. Това лично мен ме кара да си мисля, че през боровия прашец ние имаме една връзка, един мост между изтока и запада. Имаме една невероятна възможност да дадем на хората около нас тези нови разбирания за здравето, да им говорим за техните тела, за силата, която те могат да оказват върху своето бъдеще, да не се разболяват от тежки заболявания. И завършвам с едно вдъхновяващо за мен изречение. Всеки ден, всеки един от нас има възможността да окаже положителен ефект върху живота на някой човек. Предлагам ви да го направим. Благодаря ви за вниманието.